Добра среща, уважаеми зрители! Към музиката, която току-що отзвуча, мисля, че никой не може да бъде безразличен. Тя е едновременно нежна, емоционална, бурна, на моменти дори експресивна. Утре е 14 януари, Банго Васил или Василица. И не случайно, за това в нашето студио гостува една наистина цяла плеяда от виртуозни кларинетисти. Младен Малаков, Орлин Памуков, Величко Памуков, Ангел Малаков, Боян Боянов. Много се радвам, че успяхме да съберем на едно място едни наистина прекрасни и едновременно с това виртуозни музиканти. В навечерието сме на циганската нова година, Василица или Банго Васил. Малко знаем за този особен, нотачен от ромското население празник, а освен с традиционната обредност, той е изпълнен с много и емоционална музика. Затова продължаваме веднага с една песен, наложена като ромският химн. Джелем, джелем, а солист ще бъде Пенко Малаков. Джелем, джелем. Илогу ледроме Маладиле Бахтале ромеца Джелем, джелем Илогу ледроме Маладиле Барвале човеца Йо-ба-ба-ба-ба Бервале Йо-ба-ба-ба-ба Мричавале Йо-ба-ба-ба-ба Щастливи Край реката Славени колиби
живея, цигани щастливи. Освен тези прекрасни прочути кларинетисти, които току-що чухте, и Джелем, разбира се, не случайно в нашото студио и професор Лозанка Пейчева, която много неща знае, много неща е писала на тази тема. Слушай, най-напред с малко притеснение те питам, ако представяме тези музиканти като ромски музиканти, има ли някакъв проблем или не? Как мислиш? Няма никакъв проблем. Защо се притесняваме от това? Ами не мога да знам, аз не разбирам. Не мисля, че те се притесняват от това. Те са музиканти от циганската общност в България. Известно е, че в България има много цигански групи. Те се различават по вяра, по религията си, по занаятите традиционните, които упражняват. Езика? По диалекта, да. Има и по начина на живот, лайфстайлинга, както се казва. И сред тези многобройни различни групи цигани, наричани роми политически коректно след 90-те години в публичното пространство, живее и една група, която е музикантите, музикантските цигани, които в миналото са се наричали мехтери, давулджи, дръндари, чалгаджи. Тези музиканти при тях, музиката е фамилен родов занаят, който се предава от бащи на синове, и повечето мъже от тези групи цигани упражняват музиканството като професия, фамилна професия. Вероятно, тъкмо заради това натрупване с поколенията, с годините, излизат такива големи майстори, виртуози от тази общност. Наистина много силно присъствие имат в българския фолклор, българската народна музика. И не само. Те са такива добри музиканти, защото има, в средата е такава. Имат натрупвания, имат основа. Обикновено музикантите, циганите музиканти свирят както музика за общността, за циганската общност, вътрешно групова музика, така и музика за другите. И тази музика за другите обикновено е съобразена с традициите на страната, в която те живеят. Затова руските, примерно, руските цигани музиканти свирят руски романси, руска циганска музика. Унгарските цигани музиканти свирят унгарска, чардаш, вербункош, местна музика. А в Испания циганите музиканти свирят местната фламенко музика. Естествено, че в България циганите музиканти, които са много чувствителни към местните традиции, ще свирят българска народна музика и я развиват по един уникален начин. От една страна, сега и нашите зрители ще чуят, тези музиканти свирят с изключителна свобода. Те са много спонтанни музиканти. От тях творецът, спонтанният творец, непрекъснато живее. Те не могат да бъдат поставени в рамки. И тъкмо заради тази свобода... Точно днес това виждаме. Това виждаме, да, как свирят спонтанно, свободно, не могат да бъдат ограничавани. И тази свобода в интерпретацията на музиката води понякога до едни екстравагантни изпълнения и понякога ги обвиняват, че те разрушават традицията, развалят традицията. А всъщност, така ли е? Всъщност те я обновяват. Не, традицията, за да живее, за да бъде жива, тя трябва да се променя и да се развива. Ти имаш едно прекрасно изследване между селото и вселената. Една емблематична книга, бих казал. Поздравление за кой ли път за нея. Благодаря. Много е интересна и като документ, и като изследване, и като архив. Там става дума за... Ето днес преобладават кларинетистите при нас, но там става дума и за цигулари, за акордионисти, ромски или цигански музиканти, няма значение. Кажи ми, в техните ръчички как звучи българската народна музика? В техните ръце българската народна музика звучи с изключителна експресия. Интерпретацията на циганите зарежда българската народна музика с огромна експресивна сила.
Те свирят както на традиционни местни български инструменти, каквито са гайда, кавал, гадулка, тамбура, зурна, тъпан, така и на внесени от Западна Европа инструменти, каквито са кларинети, саксофони, тромпети, цигулки. Понеже днес основно преобладават кларинетистите, какво е тяхното свирене? Ти като човек направил наистина това изследване в книгата. Какво е било тяхното свирене в миналото и какво е сега? Каква разлика виждаш ти? Там какво развитие? За Рамадан Лолов, например. Какво развитие? Да, това имам предвид. От Рамадан до днес. От Рамадан... Исторически погледнато, кларинетовото свирене започва да се развива с влизането на този инструмент в България, когато за нуждите на военните духови оркестри започват да се обучават музиканти да свирят на кларинет, които след като се пенсионират, се връщат по селата си и там полека-лека прехвърлят този инструмент на своите деца. Първият кларнетист, който има голямо значение за развитието на българската народна музика и той е от цигански произход, това е Рамадан Лолов от Сливен. Заедно с неговия брат Гошо Лолов, те имат много записи в ранната българска грамофонна индустрия, съпровождат български народни певци и създават едни нови модернизирани аранжименти на българска народна музика. Рамадан Лолов има много последователи, които харесват неговия стил на свирене. И това се утвърждава като първата, така да кажем, кларинетова вълна, школа в историческото развитие на кларинетовото свирене сред ромските музиканти в България. Следващият момент идва, когато се появява свиренето на Димитър Пасков Тигъра, който заедно с Трайчо Синапов прави брилянтни записи на множество български народни хора от различни райони на България. Те наистина са много красиви тези техни изпълнения. Димитър Пасков е най-близко до стила на кларинетово свирене, въведен от професор Петко Радев. И той го имитира и се приближава до начина, по който се изгражда циганската, българската народна музика в циганска интерпретация. И разбира се, между тези кларнетисти, които така задават някакви етапи в развитието на кларинетовото свирене, трябва да споменем и имената на Байрам Каев, на Ахмед Бабаков и други музиканти. Но големия прелом в кларинетовото свирене в България идва през 1970-те години на 20 век, когато на сцената публичната излизат едни много талантливи кларнетисти, каквито са Ибрям Папазов от Кърджалийската школа и Младен Малаков от Котелската школа. Заедно с тях, разбира се, цялата плеяда виртуози, великолепни кларнетисти, някои от които са тук и участват в предаването, Орлин Памуков, Величко Памуков, Бойко Малаков, също много добър майстор, сега и синът на Младен свири. Заедно с тези музиканти се изявяват в кларинетовото свирене и Филип Симеонов, феката от Тръстеник, пак в този период на 70-те години, Нешко Нешев от Кърджали, всички те от ромски произход, но великолепни музиканти и всеки от тях внася в интерпретацията на българската народна музика един свой личен, уникален, много ярък стил, много ярък почерк на изпълнение. А сега продължаваме с музика от студиото, огнената музика на кларинетите. Thank you.
Уважаеми зрители, двама наистина виртуозни музиканти са до мен в момента. Меко казано е да ги определя като виртуозни. Те са много повече от това. Орлин Памуков и Младен Малаков. Сами се убедихте в техния талант, в блясъка на техните импровизации. Сега, при вас този талант и неговите изблици наследство ли е, родова приемственост или сами сте си целунати от Бога? Как е при тебе? Разбира се, че е наследственост. При тебе рода си музикален, всички са музиканти. Имам и други хора, които не са музиканти, но по принцип рода си е музикален и ние го наследихме. И от тези хора ти се научи да свириш, точно от детството, така ли? Научих се от тези хора, които съм ги слушал на времето, от моя род. Младен е ти? Ами аз трябва тук да кажа, че аз съм родословно дърво. Моите хора, нали, баща ми, майка ми, дядовците ми, чичовците ми, всички са кларнетисти. И други инструменти свириха. Днес нашето предаване вие свирите и ромска, и българска музика. Тогава, когато свирите извън студиото, извън телевизията, как стоят нещата? Какво преобладава повече? Българската, ромската музика, импровизациите или всичко е заедно? Е, от него ще почнеш. Ами, аз трябва да кажа, че абсолютно всичко. Хората, които, нали, обичат народна музика, тя се от времето. Също така сега вече малко така по-навлезе така циганската музика, защото на времето не даваха, аз по мое време не даваха да се свири циганска музика, защото... Не даваха къде? Беше, по телевизията? Да, беше много, много страшно беше, защото като свирих аз, нали, имаше забрана и като свириха тогава... Добре, ме има много записи от тогава, но тук е много интересно да кажа нещо. Кажи. Значи, нали, полицайите не даваха да свирим и като почнат, нали, кючеца да свирим, като видим някаква шапка полицайски, почваме белите браво, манастири браво. Или нещо друго, разбираш, ме някаква заблуда правим на хората, ама така се беше. Всичко се свирим и народно, и българско, и така продължаваме. Знаеш ли, повече записи са останали от тогава, значи са се записвали нещата, но по-малко са се снимали като че ли. Защото аз имам страхотни стари плочи с циганска музика, вътре кючеци и какво ли не. Аз, Бог да го прости, благодарение на Ибро Лолов, аз съм правил много записи с него и имам плоча Балкан Тон и телевизионни... Повече публичните изпълнения бяха така забранявани, да, записите беше, не толкова. Малко по-друго, да. При тебе, Орлине, как е? Какво свириш повече на концерти, да кажем? На концертите 50 на 50. И българска музика, и циганска музика. А двете неща влияят ли си едновременно? Да, или това е въпрос на талант и импровизация? Отивам на българско свирене. Примерно свиря българска и циганска музика. При циганите пак същото. Така че се изпълняват и двете музики. И народна музика, фолклор, нали? И цигански фолклор. Сега продължаваме отново с ваша музика, нашите гости и една сборна формация, която я създадохте, така да кажем, специално за Банко Васил. Thank you.
Сега ще чуем още една хубава песен с солист Пенко Малаков и разбира се нашата сборна формация от блестящи музиканти. Наистина е празнично в нашето студио. Продължаваме разговор с Лозанка Пейчева и мен ме интересува следното нещо. Като професионалисти, образовани музиканти, които боравим с нотите и с нотната материя, как стои въпросът при тях? Това, че повечето от тези музиканти не се притеснява да кажат, че не познават нотите, не ги прави по-малко блестящи виртуози и изпълнители. Плюс или минус е това? Ами то е и плюс, и минус. Плюс е, защото свирят, дава им възможност да бъдат спонтанни и тази устната традиция, импровизация, креативност да я развиват спокойно, без да я блокират, без да я минават през разсъждение, през умозрителност, през ноти, през теоретични знания и така нататък. Да. Пак ще цитирам професор Петко Радев, който казваше: добре, че не знаят през къде минават и какво правят от теоретична гледна точка, да, защото биха блокирали точно тази спонтанна течаща музика в тях. Така че това е плюсът. Тогава може ли да закажа, че при тях стила е повечето импровизация от
от натрупвания много, разбира се. Много силна е импровизацията, но има и традиция, която ги държи нещата. Именно. И ги рамкира, за да могат да удържат нещата в някакви... И също как да обясним необяснимото? Защото при тях това е стихията на тяхната музика. Тя не може да се обясни, тя се усеща. Така е. Музиката... Аз гледам не само гостите, но и екипа ни как реагира при това свирене. Музиката се преживява. Свиренето на циганите музиканти не може да остави никого безучастен, защото е заредено с тяхната огромна жизнена сила, огромна активност, огромна енергия. И всичкото това те го прехвърлят в музиката и то се прехвърля към публиката. Thank you.
А сега с нашата сборна формация ще засвири синът на Младен Малаков, Ангел Малаков. Предстои да чуем още един виртуозен кларнетист – Величко Памуков. Thank you.
Бангова сила. Сега ще си поговорим с Величко Памуков и Чеко БГ. Да започнем от това. Какво значи Чеко БГ? Ми по принцип на всички, които са Стефан, които нали, са си име, е викат Чефо или Чеко. Но и ти остана аз... като прякор. Да, аз хорих с една певица Мария от Пайнера, който нали, по участие. Тя така ме обявяваше. Чеко България. И така, значи Чеко БГ. Добре, Величко. Традицията е наистина много силна при вас. Това е съвсем нормално. Как обаче преодолявате и как се опитвате да бъдете различни един от друг? И опитвате ли се изобщо? Трябва ли да има такова различие? Да, непременно трябва да има, защото само с един тип музика няма да можем да прогресираме. Затова искам да подчертая, че специално от град Котел сме известни почти в цяла Европа с виртуозното изпълнение на народна музика най-вече. Ние свирим и кючеци, обаче в народната музика сме много силни. Ако не бяхте станали музиканти, това е въпрос към двама ви, с какво щяхте да се занимавате или изобщо не е стоял този въпрос да не сте музиканти? Много не мога си помисля. Аз бях в Лондон 6 месеца и свирих в едно заведение и бях го затворили заведението за известно време и се чудя какво ще работя аз, като какъв. Просто не мога да се сети какво трябва да започне да работя. Не ми минава през ум, шофьор ли да бъда, строител не мога да бъда. Освен ако построя нещо, да вземе да падне хората къщата. Друго не мога да стане. Освен музиканти, не, мисля, че друго не може да бъдем. Това Господ ни го е дал като дарба, като такова и с това се занимаваме, само с музика. Това е така, защото нашите семейства са
музиканти. Традицията е родовете силна. Родовете ни са музикални и ние не можем да бъдем други, защото ние израстваме в тази среда, музиканската. Бащи, дядовци, чичовци, всички са музиканти и няма начин да бъдем други. Просто това е наследствено. А аз си мисля, че когато правиш това, което Бог ти е дал като талант, то не е работа. Нали така? Да, не си работил един ден. Да, точно не е било такова като прав работа. Си, да. Много се прав. И друго има, не, нали, когато като малки, нали всеки си играе, да кажем, на футбол, на въженци. Ние не можем да играем така. Ние си играем на музика. С инструментите, да. На музика. Да. Добре, празник е сега. Искам да пожелаете нещо от свое име, на нашите зрители, на всички хора, които почитат този ден. Еми, пожелавам на всички роми да са живи и здрави. На всички в България, които са българи, турци, цигани, каракачани, всички са живи и здрави. Твоето пожелание? Аз също искам да пожелая всички братя роми да са живи и здрави и най-вече пълна интеграция от всички краища на света. Да се интегрират много успешно и да станем пълноценни членове на Европа. Бъдете живи и здрави. Продължаваме, уважаеми зрители, със следващото изпълнение на нашата сборна формация от блестящи музиканти.
сега отново изпълнение на нашите виртуозни гости, уважаеми зрители. Нищо не казахме за Банго Васил, за Василица. Какво да ти кажа? Знаеш ли, аз от детството си спомням, старите баби от Северозападна България ми казваха нашите там ромски къщи на този ден какво са правили. Опичат една гъска, излизат навън
така, извън къщата и казват Нати Василя Гъска, Нати Василя Гъска, защото, нали, когато дяволът има такава легенда, решил да удави ромите, Свети Василий изпратил едно ято гъски, той ги спасил и ето за това, това е обредността, жертвата, ритуала. С няколко думи, какво представлява обредността и ритуала пред изследователите? Ами, Банго Васил е голям и календарен и семейен празник. Това е нова година, началото на новия цикъл годишен, така че аз искам с този много хубав празник да кажа обахтало Василий за всички цигани, роми, кой както иска да се нарича, и специално за музикантите, циганите музиканти, да им пожелая да са здрави, да са все така талантливи и все така да ни радват с прекрасната си музика. Бъдете щастливи! И още музика от нашите гости, уважаеми зрители. Thank you.
От екипа на Ида Нашенската музика честит празник на всички, които празнувате Банго Васил. Завършваме с общо изпълнение на нашите гости. Довиждане до следващата събота.